Преди няколко години успях да се озова в жилище в София, което не беше топофицирано. И пред мен стоеше доста сериозна дилема. Като човек, който се занимава с опазване на околна среда, не исках да използваме електроенергия за отопление. Не исках и да използвам обикновеното твърдо гориво, защото замърсяването, с което допринася за градската среда в София, е много сериозно. Знаете, битовото горене е един от основните проблеми за чистотата на въздуха в този град. Трябваше да намеря някакво решение, което да върши добра работа, да бъде достатъчно екологично и да не залага на толкова много на електроенергия. Тогава открих всъщност печките на пелетно гориво, които много бързо се превърнаха в моя нов стандарт за битово отопление. Повечето хора си мислят, че за да се използва една пелетна печка, трябва да имате жилище, което е с изцяло изградена инсталация от радиатори или възможност да отвеждате тръби за топъл въздух в съседни помещения. Но всъщност има доста малки пелетни печки, пелетни камини, които могат да отопляват една стая или пък ако решите да отворите вратите в цялото жилище и немалка площ като цяло в повечето жилища, в които сме свикнали да живеем в многофамилни сгради в България. Взех тази печка, която е на български производител. Единственото нещо, от което имам като забележка към нея, е това, че автоматичното подаване на пелети издава известен шум, което може би с скъпите камини е решен проблем, но сами чувате, то е един фонов шум на шнека, който подава горивото вътре в печката, който се свиква и който не е толкова неприятен за чуване. Открих удоволствието от това човек да има жив огън през зимата в дома си. В същото време емисиите, които тази печка има на замърсяване, на дим, са изключително приемливи за градска среда и отговарят на всички нови европейски изисквания за отоплителна система. Пелетната печка е напълно автоматизирана инсталация за отопление, която работи с стандартизирано гориво, пелети, което представлява компресирани най-често дървесни частици, но е възможно да се използват най-различни други отпадъци от земеделието. Подаването и на студени на топъл въздух към тази пелетна печка е също автоматизирано, т.е. не се случва по някакъв естествен път, а се използва вентилатори, така че притока на въздух вътре в печката и извеждането на димните газове се случва по такъв принудителен начин с вентилатор. Едно от големите предимства на пелетните печки е, че може да не горите кислорода в стаята, а да си направите тръба, която ето тук може да проследите. Тръбата, която аз съм направил и съм извел под прозореца, която може да вкарва външен въздух, така че в стаята да остава повече кислород и да не се задръства дома ви с въглероден двуокис. Изходът на тръбата отвън е малък скрит отвор, който лесно можем да маскираме върху стената на жилището с подходяща решетка. Пелетите на нашия пазар се продават в чувалчета. Най-често те са по 15 кг. В доста страни, където пазара на пелети е вече развит, всъщност пелети могат да се предлагат на едро и да ви ги доставят буквално като течно гориво, т.е. да зареждате бункера в да кажем, мазе, буквално с тръба, която просто изкарват от камионите, с които карат пелети и буквално наливат горивото вътре в бункера. Тази малка печка има бункер, който успява да складира 12,5 кг, почти едно чувалче пелети. Как се случва подаването? То също е автоматизирано. Представете си, тук заровени надълбоко под пелетите, има един шнек,
който просто като винт подава по малко количество пелети, според това колко бурно трябва да е горенето и каква температура да се поддържа в стаята. Както казах вече няколко пъти, това е абсолютно автоматизирана система. Имате възможност да нагласите каква температура да се поддържа в помещението, което отоплявате, да прецените, да нагласите с какъв интензитет да бъде огъня, т.е. дали да бъде голям бурен огън или напротив някакъв такъв по-кротък огън, който само да поддържа температурата и горенето. Вътре в камерата на тази печка какво се случва? Ето тук пада горивото в тази малка чашка, метална. Сега ще направя малко разместване, за да ви покажа. Ето от тук, от тази тръба, идва входящия въздух, който буквално разпалва пелетите. А това тук е малката електрическа запалка, която в началото, като подобно на запалка в автомобил, подава с нажежена жичка топлина, за да загрее пелетите, за да може да ги разпалят и след това се изключва. Повечето пелети оставят като прахово съдържание след изгарянето си между 1,5 и 3%. Това на 15 кг пелети ще рече, че след изгарянето на един чувал пелети ще ви останат между 150 и 450 грама пепел, което в нашия случай означава, че ще чистим ето това малко чекмедже за пепел веднъж на изгаряне на няколко чувалчета. Т.е. удобството от гледна точка на чистене на тези печки наистина също е голямо. Вътрешността на инсталациите е облицован с, зависи от решението на производителя, може да бъде керамика или достатъчно термоустойчив материал, който може да издържи на големите температури, които се развиват вътре в тази инсталация. Ето тук може да видите малката скара, върху която падат пелетите. Имаме един постоянен приток на малки количества гориво тук вътре, който се разпалва с подавания от вентилаторите въздух през цялото време. И така, буквално това гориво се разгаря като бързо и ефективно, без почти никакъв пушек. Все едно горите хартия, защото температурата в тази камера става доста висока по време на използването на печката и това осигурява доста високо ефективно изгаряне на димните газове. Малко по-късно ще покажа какво излиза всъщност от комина. Най-вероятно няма да успеем да различим никакъв дим. Има малко количество пушек в минутите, в които се случва самото разгаряне, но то е наистина пренебрежимо малък, защото количеството гориво първо, което разгаряме, е изключително минимално. И оттам нататък печката наистина успява много бързо да стигне своята ефективна фаза, което прави тези пелетни печки изключително подходящи за използване в градска среда. Тръбата, която отвежда димните газове на тази печка, е с кюнеца, по-точно, е с широчина едва 8 см. Това е така, защото, пак казвам, изключително малко количество дим се произвежда от тази печка и обикновено по време на работа на печката буквално можете да поставите ръката си върху тази тръба, от която трябва да излизат горещи газове, и ще успеете да я задържите. Точно заради това ефективно горене, което оставя по-голяма част от произведената топлина вътре в стаята. На този етикет на гърба на печката са написани някои от по-важните показатели, които са доказани в лабораторни условия от производителя. Виждате емисиите на въглероден окис, да не се бърка с въглероден двуокис, са доста ниски в рамките на минималните. Въглеродният окис е опасен газ, който се произвежда при горенето в домашни условия и е причина при използване на по-стари печки
и отоплителни инсталации, най-рядко цели семейства дори да не успяват да се събудят на сутринта. А тук, благодарение на ефективното горене и малкото гориво, което се пуска в камерата, имаме изключително ниски нива на този газ, точно защото всичко, което се произвежда като димни газове, успяваме почти изцяло да го превърнем в въглероден двуокис и да го изкараме през комина на печката. Тук виждате други показатели, като температура на газа, на газовете, които излизат от тази печка. Тя е с максимална мощност на топлоотдаване от 6 кВт, което всъщност се равнява на 3 термовентилаторни печки, тези малките духащи печици, които са така популярни навсякъде. Ефективността на тази печка е 92%, нещо, което една печка, която няма това автоматично контролиране на притока на кислород при горенето, няма такова стандартизирано гориво като пелетите и не може да контролира по подходящ начин и с принудително вкарване на въздух условията на горене вътре в камерата, няма как да го постигне. Тоест, това са едни нива на ефективност, които една обикновена печка на дърва или на екобрикети или на въглища по никакъв начин, мисля, че дори теоретично не би могла да постигне като горене. Печката има малък датчик, който поставяте на някакво разстояние от самата печка и който отчита температурата на околния въздух, за да може да прецени дали в някакъв момент да я включи или да я изключи, когато е спряла. Както казах, тази печка прави всичко сама. Просто я включвате от бутона и изчаквате тя сама да контролира вече температурата вътре в помещението. Тя си преценя кога да се включва и да се изключва на база на това какъв комфорт сте задали като програма да бъде постигнат вътре в стаята. Виждате, при разпалване печката започва да пуска малки количества от своето гориво, от пелетите. Ще натрупа малко количество, след което електронната запалка ще разпали горивото. В етапа на разпалване съм засичал каква мощност има нужда тази печка. Мощността е максимум около 350 Вт. Оттам нататък тази печка, за да може да контролира по автоматичен начин с електрониката си целият процес на горене, гори по-малко електроенергия дори от един лаптоп. Някъде по-малко от 50 Вт е средното натоварване, което има, за да може да се управлява този шнек за автоматизация. В етапа на разпалване се отделя малко дим. Виждате, електронната запалка да работи в градовете. Защо се опитвам да обясня за този малък тип печки? Защото в момента за Земята има инициатива за развитие на национална програма за енергийно ефективно отопление на жилища, така че да се опитаме заедно с общини да дадем шанс на хора, които са в състояние на енергийна бедност, които за да могат да се отопляват и да преживеят зимата, се налага да горят какво ли не е в изключително примитивни печки. И за нас това е един изключително добър вариант на отопление, който в рамките на заедно с инсталация, тръби и всичко, което е необходимо, може да бъде инсталиран в жилища за под 2000 лева. И в същото време, ако общините или националните институции, които се занимават с финансиране на програмата по линия на националния бюджет или европейски проекти, могат да запазват собствеността, т.е. ако имаме лоша грижа към този тип отоплителни уреди в някое домакинство, или пък хората вече не са енергийно бедни, могат да си позволят някакъв друг тип отопление или да си купят сами печка, има възможност общините да вземат отново отоплителния уред
и да го дадат на нови нуждаещи се хора. Само за сравнение, може би ви звучи скъпо 2000 лева на печка с цялата инсталация и гаранционни условия, но една друга мярка, която доста беше спрягана от общини, тя беше буквално на кюмбета да се слагат електрофилтри за фините прахови частици. На жилище един електрофилтър би струвал над 3000 евро, така че с това решение, което е изключително ефективно, можем да покрием нуждите на поне 3 домакинства със същия бюджет.